6 август, Бургас, Флора в морската градина, IT турнето, Бургас Конф. Следете на burgasconf.com за актуалната информация, лекторите и така нататък. Тук помолих за разрешение един от организаторите. Приемам, че по умълчаване е да, затова го казвам. Така. Преди време това ми се мярна и си спомних за моя приятел Стоян. Къде си бе, Стояне? Стояне? Спомних си за моя приятел Стоян, на когото му викат пловдивския Че Гевара. И си казах, бре, гледайте Open Source, значи Стоян работи в правилната посока. Днес, идвайки насам, защото до 2 часа бях лектор и след това хукнах от Бургас към Пловдив, реших да се пошегувам с него. И тук допреди малко седях отвънка и разрових темата, мен ми настръхнаха косите, слава Богу, че ги нямам. Тя се оказа много дълбока и сериозна, аз мислих днеска да се шегувам тука. Оказа се, че няма място за шега. Този човек... трябва да го тегля и някакво. Този човек е британски журналист, работиш във втори канал на BBC. Статията, за която ви казах преди малко, как Open Source ще стане грубо купач на капитализма, е негова. И той е много сериозен и уважаван журналист и между другото е един от първите блогъри въобще в Англия и в BBC. С много сериозен и популярен блог. Но, какво стана като разрових малко настрани? Ето му е оригиналната публикация на Пол Мейсън. Оказа се, че тази публикация е толкова критикувана и дори, може би, не е основание за това, което сега ще ви покажа. Цитирам обаче материал от интернет. Това е научна разработка на уважаван от мене човек, която твърди същото. Бога ми почна да става страшно. Вижте по-нататък. Капитал, вестник Капитал, коментира това, че не е вярно и че има много заблуди за отворения код. Ама те са притеснени. Разбирате ли? Колегата е напълно прав за корпоративните приложения. Ама ние сме от другата страна с тях. Те отгоре са притеснени от това. И как ще искат държавната администрация? Няма да искат. Освен, че са притеснени, обаче разбират, че няма как да го заобиколят, защото отказа от собственост на Open Source пробива все по-сериозно. Джуви ми каза преди малко, че Open Identity има много сериозни перспективи. Това е също в тая посока. Какво от това? Това обаче е от 2014-та. Опитват се политиците вече да яхнат това. Идея за Open Source партия от 2014-та. Не пиратска. Open Source партия. Това е ужасно. Не се продавайте. Ние сме велики. Щом се страхуват от нас, ние сме велики. И тук отново се връщам на бургаската IT-конф. Свършвам. Свършвам. 30 секунди. Заповядайте в Бургас на 6 август. Залата е чудесна, мястото е на 100 метра от плажа, наоколо е пълно с заведения. Вечерта сме в заведение на плажа, на брега, на пясъка.